Диего Контрерас, Цветан Пеневски ще превежда. Тук са Фили и Луиза също. Добре ни дошли от цирк Дела Люлин. Как сте? Добре. Само да кажа, обещах ви преди малко кристална топка въртене, но Луиза глътна топката и за съжаление няма как да ви покажем този номер с кристалната топка. Защо бе? Ами, глътнах я. Така да се каже. Но с него първо ще си поговоря. Това е много интересно, което правиш. Ти си от Венецуела, нали така? Да, от Венецуела съм. Отдавна ли си влюбен в цирка, в подобни неща, в Венецуела? Занимавал ли си се и какво правиш тук? Значи в Венецуела започнах още от първите прегледи, така кастинг. Първото си цирково начинание го започнах там. След което доста години пътувах из Европа, учих. В различни циркови школи, така че попаднах и в България. Включително и в Дюсолей си попадал. Да, имаше едно мероприятие там. Така че много компании работих и на Запад, и като танцор съм работил. Или разкажете ни маничко, кои артисти сте, не можем да кажем под купола на цирк Дела Люлин, защото купол няма. Абсолютно, да. Разкажете малко. Ами, като за начало започнахме с Филип така повече да... Нали, аз естествено след като се прибрах от турнетата навън и така с Филип се запознахме и решихме, че просто ще направим това нещо и в България, като съвременни циркови техники. Така просто решихме, че ще променим, нали, нещата тук, за да имаме уличен цирк. Да. Нали, защото навън е много популярно. Популярно е навън, наистина. И просто изкуството се случва навсякъде. Не е задължително да има някаква точна граница. И така с Филип просто започнахме. Набрахме си, нали, запознахме с още хора. И така. Но такъв тип изкуство, освен че го има навсякъде по света, има и фестивали за него, има различни полета за изява и вие сте ходили по такива. Да. Много приятни фестивали, които са не само за цирково изкуство, но и като цяло за улично изкуство, което е различни вариации на уличните изпълнения. И сме посетили доста от тях в Европа. И в България също си правим такива фестивали. Въртни тези бухалчици сладки да видим. Диего, искаш ли да си облечеш нещо? Да не замръзнеш сега. Ще се преоблека. Иначе на нас ни харесваш така, но ако ти е студено. Милекичко, не изглежда кой знае колко сложно. Какво трябваше да направиш? Случва се, по принцип. Ритъм е с петичка и тя си скача. Я да ви това на чело. Иляна, ела ти да жонгираш, аз ще крепа на чело бухалка. Защото не мога, като си вдигна ръцете, ми се вдига полата и няма да е много добре. Така. Много ти благодаря, че не ме караш това да правя само жонглиране. Аз много изчитам на теб. Аз с една. Ти с една и аз... Наобратно обаче. Ама добре, и така е. Обратно сега. Не стига, че глътна топката и не можеш да покажеш нищо. Ама обратно сега. Айде, я не двамата заедно. Ето имаме едно хващане. Имаме... Извинявай! Няма проблемите в къщи. По-добре да не е. Да дадеме бухалките, не е нашето. Да оставим това на професионалисти. Добре, сега зимата в студено време какво се прави? Тренираме, развиваме се личностно, подобряваме номерата, малко повече организация прибавяме. Уличното изкуство е много хубаво нещо, на мен ми харесва, но не всичко все пак може да се прави, за съжаление. Ето това сега, къде да, как да го направиш? Имаше, да ходихме доста така и в България, и навън. Това може да се направи и на улицата. Естествено, ако е павирано супер стръмно, нали? Ще този сложно, номер. Ще се изгуби част от чара, защото не може да си гол до кръста. Нали, на този студ не става. Аз че предложих да се обличам. Какво съм загрижена и аз? Ето, Гала, ще ни падне рейтинга. Така добре си беше без тениска. Добре, какви други номера се правят? Ами аз лично правя колело на една гума толкова високо, жонглирам ножове или огнени факли отгоре, балансирайки топче на главата, акробатика правя... Гледай, само виж, погледни! Ма ние си имаме талант, бе! Ами да? Страшен си, Юли! Е, това е!
Да. А можеш ли да го повториш? Да. Колко даваш? 7 лева на цел. Два паса. Бах. На какво даваш 7 лева? На цяло. Айде ти върти бухалките и всички да направим едно улично тук студийно изкуство. Браво, Юли. Точно така. Даже върху... Какво стана? Ако виждаш, балансира и едно бутилче. Оле. Оле. Гени. Добре. Много ви благодаря. Успех желая ти. Его можеш и така с търкалене да излезеш от студиото или не? Да. Дай ми микрофона. Добре, няма да го събличаме пак, не му казва. И нека просто да. Добре, благодаря ви. Успех желая и топката всичко да е наред с нея. А, всичко ще е наред. Вярвам, че ще е така. Тръгвай. Търкаляй. Ама не бе, нали, щеше се сложеше с колелото. Да. Браво, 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 браво. Е, това е. Вече така. По-голям, как да го направя. Но не просто мога да влезам. Да, да, разбрах. Ма ти много добре балансираш. Много добре. Да? Така е. С дарба. Сега, какво искате, колеги? Искам да ви покажа. Хората са ни намерили двойници. Извинявайте, само че обаче това тук е процедура. Само да включа таблета. Ева, ти си кажи, много важно, защото са ти намерили двойник. Само една секунда. Хайде да видим обаче ние тук. Давай сега. Дай ми само секунда. На всички ли са намерили или само на Ева? И на теб са ти намерили. Само една секунда. Така. Добре, включваме. Брат, пики готово. Така като ме гледаш, изглежда ли, че ми е лесно с тези 1000 устройства? Не мисля. Така, значи амбицията турпапасма знаем. Ето я, Ева, за Марго Роби са я оприличили. О, добре. Приличаме ли си? Не е лошо. Приличате си. Това хубаво да си приличаш, да. Марго Роби е добре, между другото. Добре, ще съм. Малко, ще изиграе, до година ще изиграе Барби в игрален филм. Ще има игрален филм на... Да. Ами добре, да, ако имат нужда от някой да я сменя от време на време, тук съм. Да. Епче, къде е Марго Роби? Гала? Къде е доктор Папазова? Тръгвам на тази. Бет Мидлър. Бет Мидлър ли? Да. Добре. И долу ли е тя? По-хубава си. Естествено. Чувам, но не искам да те чуя, Ачо. Какво искаш да обявявам реклами? Добре. Ще обявя само защото... Търси се за вас. Търси се и за вас. Търси се. Няма да се намери. Благодаря. Само да ви кажа, че след рекламата един разказ по снимки доста интересен ще ни направи Люси Иларионов. Но ще го предизвикам и да танцува. Нали знаете колко добър танцор е Люси? Да. Но по-полека огъня гори, луната мига и за сега дома ми стига.